Здравейте хора, днес ще играем отново CS, както вчера играхме с мистър Бъргър. Така няма да си лигавя, колкото се може да си игра по-сериозно. Ей така. Няма какво да ви кажа друго. Мисля да снимам като цяло да правя някакво поредица на CS, защото гледам, че смисъл, че не ми лаги толкова много за това. Някой ден си помисли нещо, че ми си играе вече Майнкрафт. Така, ако някой си помисли, нали, че съм нуб. Не, някой ще каже, че си нуб. Така. Вчера играх CS и се справях по-добре. Не знам защо сега не ми върви. Мишката ли ми е база на малко по. Не почте 15 минути. Сега тук се включвам. О, сега ще се умре, да. Така нещо съм загубил във формата. Вчера играх CS, но не снимах. Говорих си по скайп с един мой приятел. Така ще чакате за малко. Ето, така. Мога да играя и и CS Global. Аре, човек! Оф, мишката ми е бавна. Да, това е по-добре. Ако някой иска да снимаме заедно или да играе с мен, няма да му отказвам, нали? Мисъл, окей съм. Има някой там. What the fuck, това да не е хага, човек? Вау, какъв нюб съм. Дай някой, ще хейтват. Като едни момичета от нашия клас. Да, от нашия клас. Хейтери. Няма да изпоменавам имената. Не са сега точно. Обърках се. По-късно може да учи с Бъргър. Ето, пак ще умра. Ето умря! Включи ми се мапа и не можах да... да го застрелям. Ето. Първо ми... Сега ще го оправя. What? Трябва да на съпа да отидеш. Този клип може да е малко тъп. Защото няма какво да говоря. Вау, кой ме цели? Как ме ще убиеш, бе? Така ще почна нова игра. Та не ми върви. Майка дъвча дъвка и може да чуете по-слабо. Това всички нагоре, нагоре, нагоре. Така. What the fuck? What the fuck? What the fuck?
бъдай. Види как ми бяга мишката, не му повярвам. Нещо дейте. На, аз си я сложил. Иди. Ето. Знаеш. Нали ето да. Така нужно един път, но на всеки случай. Бъй! Защо? Защо на мене? И да. Бъгна се врата. Няма да играя в сървъри, казвам ви. Този клип е... смисъл... Е пробен. Ще играя... не така рандъм, а не в някой сервер. Следващия клип мога да играя в пета. Правих 3-4 клипа на Minecraft. Ето убих го. Защо ми бяга мишката? Бъй, човек! Не мога да разбера. Не лава ми... Мисля, ще бъде. Бъй! Човек! Той е хора. Трябва да влязе във форма, защото... не си е работа. Ето си един някакво оръжие. Пак, ако някой ще чуди кое е това оръжие, това е Vamos. Някой казва... да, Vamos е. Ой, хора ми слагат някакви имена. Така да те се пука, в базата се лоша. Тей да я върви и страх. Така не е много тук. Ой, тук не е много тук. Така, изплашка. Не го обих аз не. Ой, умрях! Да, един е напреден от... лявата страна е другия от цъто и да. Тръгвам на някъде. Айде, на яд. Някой ми писа, но не мога да правя. Точно сега. Не, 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 не! Умирам! Умирах и чак